бях добре до преди 5-6 месеца. Ходих си самичка, нали, по стените, но се появиха нови лези и така стана, че не можех да ставам. И майка ми намери тази болница и дойдох тук, понеже се прочете, че е активна рехабилитация и сметнах, че е добре. В началото много се притеснявах, обаче бяха много дружелюбни всички. Всички така много ме приеха, дори и санитарките, рехабилитаторите също и така. На стената се опитвам да си дигам краката, да ставам и да сядам, да стоя изправена. Някой път 2 минути, друг път минута и половина. Всеки път е различен. Чувствам се по-стабилна и моите рехабилитатори така го усещат и казват. Елизавета е в болницата вече за втори път. Първият път, когато дойде, беше през август месец. Работя с нея вече за втори път. Като първият път, като дойде, беше трудно да закрепваме стоежа, т.е. да стои права сама. И изискваше много повече помощ от моя страна, за да може тя да стои. Но сега при второто посещение тя е значително закрепена. Вече правим клекове, прехвърляне на тежестта от крак на крак, правим и ходене, но тъй като нейната диагноза е множествена склероза, това показва, че с нея всеки ден е различен. При нея, както и при много от неврологичните заболявания, през ранните часове на деня те са много по-активни, много по-лесно правят дейности от ежедневния живот, както и самите аналитични упражнения, които правим, за сметка на по-късните часове от деня и след обед. Затова ходенето, когато го правим, се случва през ранните часове. Те го усещат най-добре, защото аз примерно си мисля, че нищо не правя, но те казват, че правя.